Има москот в Бургас, направо е същия! Намираме се на летище Стансет, а не както очаквахме на летище Манчестър. Защо ли? Имаше малко объркване в плана, но сега има изглежда да се качим на самолета. Да, като цяло аз бях виновен за цялата работа, защото просто бях объркал часа за самолета и вместо, както си мислих, че е за 5 часа, се оказа, че е за 10. Сега плана ни е първо отиваме в Мадрид, полета ни е в 6 часа. Стигнахме по-добре. Вече сме в Мадрид, на летището, на терминал 1 и... Търсим как да отидем на терминал 4. Трябва да има някакъв автобус, поне жената, която ми обясни, каза, че е някъде нататък. Сега ще го видим къде е. Какво правиш? Коти, какво правиш? Какво? Какво правиш? Чукам частничко. Да. Излезе гейта за нашия полет. Трябва да хванем метро и ще дойде след малко и... Слязахме в метрото, минахме проверката. И сега отиваме да видим къде е нашия полет. Ето тук информация... трябва да е... Къде е? Ето. Информацията ще е в 1,5, значи след 1 час. Имаме време да пием кафе. Да, пием да пием пълно кафенце. И... да скупим нещо. Нещо сладичко. Това е присъдата. Не знам, още не са казали. Само сандвичи струва 12 евро. Дано стигне сукът. ¿Va juntos? No. Dale con una Separados. Bocadillo, el zumo y el café. Double espresso? Espresso, orange juice and Yeah. 20 euros and 15 cents. И тук е една истинска багета за 12 евро. Покажи, ако е 12 кинта багетка, май. И тя така изглежда много голяма, бе. Кажи сега колко сме бързи. Ами е със скоростта на ескалатора. Вече сме пред гейта. Това е нашият самолет, с който ще ходим до къде? До Пунта Кана, Доминиканската република. Айде да отидем да се качваме в самолета и да излитаме. Това е менюто. Избрахме си чикън къри и хляб. Те ли го дадаха? И сочи от ананас.
Стигнахме в Пунта Кана. И сега отиваме да си търсим трансферчето. Къде е? Тук пускат багажа, но ние понеже сме само. Ние сме само с страничките и при нас е много лесно. Давай, Кости. Б3Б. И басейн е долу. Това го тръпиш надолу. Да, ето го. Добре. Това е кода. Да, е там лошчето изстрани. Ето го нашето апартаментче, заповядайте да направим един рум точно до видение. Това е хола. Телевизор, гледка към басейна. Голяма жега. Това е кухнята. Така. Хладилник, маса. Тук има декорация морска. Лимонто. Ето и спалнята. Добро утро от Слънчева Пунта Кана. Добро утро, наспахме се много добре. Който е направила страхотна закуска, хапваме набързо и отиваме на плажа. Има москът в Бургас, направи същия! На плажа сме, В рая. малко е жега, Малко е жега. ама като цяло е много добре. Сега ще им пробваме водата. Направо отиваме към водата. Да видим колко е студена. Да. Казва, че е студена водата, ама мен малко па съмнява. Ние не им вярваме, затова решихме да проверим. Идвам. Чаква да е студена. Добре. Леко и чукната. Много леко. Топ. Сори. Ден 2. Нашето приключение Продължава. Сутринта бяхме на плажа и там срещнахме 3 жени от България, които бяха от София. И... бяха доста сравнително възрастни. Бяха нещо около 70 годишни. Към 70 годишни. Казаха, че са пътували от София до Мадрид, от Мадрид до тук. Тук ще останат няколко дни и после отиват на круиз до Англия и оттам ще се прибират. Толкова много се зарадвахме, че има възрастни хора от България, които пътуват и обикалят по света, могат да се го позволят и са жизнени и нали, щастливи от живота си. Не грохнали изморени. Дано да има повече такива. До вечера ще излезем на някой ресторант да хапнем и ще ви покажем... На разходка покрай морето. Да, и на разходка покрай морето и ще ви покажем заведенията тук, които са доста прилични, цените са много добри. Храната също е много вкусна. И храната, да, е много вкусна. После ще ви покажем кадри от тук.
Коте, какво си избра за хапване? Свинско с лук. Точно свинско с лук и пържени картофки ни донесоха. Аз пия сангрия. И вода. Аз пия само водичка, да уточним ви. Защото той кара. Да, абсолютно също съм си взимал и аз. Свинско с лук и пържени картофки. И в този ресторант сме вече по втори път. Don't Feel. Първата вечер бяхме тук, имаше страхотна риба, рибатон. И наистина беше много вкусна. Невероятна беше на грил. Много беше хубаво. И сега да видим свинското как е. Надяваме се да е хубаво. А цените са много приемливи. Много народни бих казал. Народни, не са народни. Добре с цените как? Като за някаква почивка. Първата вечер за една вечеря около 42 паунда. Да. Че 100 лева. 100 лева. Не. В момент ние имахме бая. Ние имахме и десерт. Основни 2 десерта и 2 бирички. Да. Така че мисля, че е добре. Почваме да ядем. Добре. На здраве. След вкусната вечеря вече сме на десерт, който ще е шоколадов сладолед. Това ни препоръчаха, защото казаха, ние първи искаме ванилов сладолед, но те ни казаха, че шоколадови е... Muy sabroso. Сладоледа наистина е просто уникален. Малко се разтопи вече, защото тук е студено. Коти, това не знам дали е минало прегледа годишния. Малко ударно тук-там. Полустъргано, полузагонно. Но те продава това, бе? Човека продава нещо, бе? Да. Какво продава? Сергия тълпуната тук. Коти, Клеопатри. Маси! Ох, милата. Ниш, какво дава от цунката зала, Елай тук долу. Елай тук. Станахме рано и сега отиваме на плажа, за да може да снимаме изгрева. Автомивката, как са ми полицейската кола, с кофата. Коти, какво хапваш? Пица. Италианска? Италианска пица в Доминиканската република. И какво спиваш? Сангрийка. Испанска сангрийка. Испанска сангрийка. То не върви, ама... Ма кой е казал, че не върви? То няма инструкции. И аз също. Добро утро, днес сме на плажа, на разходка. И след това към 10 часа мислим да се приберем към нашото комплексче, където има басейн. Ще стоим на басейна едно известно време, до към 3:30. Тогава имаме среща с Лаура, която е от една агенция и ще ни урежда boat trip, разходка с лодка, до остров Саона. Който е една от най-известните атракции тук в района и всички искат да го посетят. И най-готиното е, че освен на разходката с катамаран, там ще има музика, напитки, ще има обяд, ще има сноркелинг,
ще гледаме рибки. Шнорхели докато ще се гмуркаме, айде. Добре, ще се гмуркаме с шнорхели, да гледаме рибки и имаше спирка на натурални басейни, някъде по средата на морето, личинки до към кръста някъде.